Значи от ова трафостаница тук градим интерконекция. Българският премиер Кирил Петков, външният министър Теодора Генчовска, заместник министърът на външните работи Велислава Петрова, посланникът на България в Република Северна Македония Ангел Ангелов и членове на българската делегация, която пристигна в Република Северна Македония за откриването на клуба на дружеството Иван Михайлов в Битоля, посетиха РЕК Битоля 2. На мястото, откъдето започва далекопроводът Битоля Елбасан, българската делегация беше посрещната от министъра на външните работи на Република Северна Македония Бояр Османи. Директорът на държавната компания оператор на преносната система за електроенергия на Република Северна Македония Орхан Муртезани показа съоръжението, което е част от проекта за енергийно свързване на коридор 8, предназначен за реализация на междусистемната връзка Северна Македония-Албания.